Миграция от Ивайло Балабанов. Горяно, сечено, пиляно, селцето беше си създало такъв закон да се спасява с бяг по време на война, но старец да остава в селото, да пази и да прави рало за този, който се завърне жив в родната си планина. Така след 100 войни селцето си беше пак селце глухарче, разцъфнало сред пущинака на Тилилейските гори. Но вятър друг веднъж задуха. И страшен беше той, макар че го чакаха. То без мъртвец селцето плака до зори. Тогава лудият попита: защо разплаквате децата? Къде отивате? Мълчаха. А вятърът за нощ една издуха бялото глухарче в пропаста на равнината. И лудият си рече: бягат, навярно има пак война. Той хляб и дрехи взе си само. Затвори къшния кепенец и там край селската табела застана с пушка при нозе, готов за смърт и за отбрана. Печален селски опълченец, на пост застанал, за да варди избягалото си селце. Войната се проточи дълго, а никой вест не му донесе, и лудият си рече тъжно за тях: погинаха. Амин. Но все така на пост стоеше и в летен пек, и в мокра есен, с надеждата, че от войната е оцелял поне един. За него лудият отсече по пълна месечина рало. От клас останал след градушка изправен, семе му събра, защото по закон такъв селцето беше оцеляло и бе разцъфвало отново в Тилилейската гора. Печален селски опълченец. Той все така стои и пази. По имена ни вика той от своя връх високи див и пита тъжно: Господи, кажи, каква война е тази, че цяло село да загине, един да не остане жив?